ресурси, които сме сложили, дали успяхте да ги поразгледате поне, кое си харесахте, нали, да започнем така лека по лека да се запознаваме. Харесаха ми нещата, които сте посочили. На много високо технологично ниво ни качихте изведнъж. Не знам на къде ни водите, обаче не стъпало по стъпало, от земята направо на пето-шесто. Така, но действително и платформата е много добре организирана, с много удобни линкове и връзки, така че мисля, че няма проблеми по-нататък да се работи. Образователните ресурси, които сте посочили, са изключително интересни. Мисля, че говора малко накъсва и закъснява или да говоря по-бавно. На мен лично много ме интересува този ресурс, който е свързан с обработка на текст. Привлечеме, не съм го разгледала още подробно и детайлно, но действително това е много интересно. Що се отнася до игрите и до Paint, даже ви пуснах имейла и за български аналог за дечицата. Така че да, действително много хубави образователни ресурси са тези. Имам и преки впечатления за това как децата сами се справят с подобни занимания, особено когато имат и вече някаква грамотност. Така че всичко е чудесно за сега. Лили също много е впечатлена, лесно се ориентира. Направили сте този портал оптимално лесен. Разгледах приложенията за рисуване и колаж. Освен обаче колажа в този сайт си харесах и много други неща. Има за обработка на снимки и така нататък. Да. Лично аз се спрях да оценя рисуването за деца. Имам един въпрос, свързан с това. С нея ли само да отговаряме в формата за оценяване? В таблицата. Да, ние сме направили 3 варианта за оценяване. Единият, който смятаме ние, вие може да смятате друго за най-лесен, е този, където има директен линк и където се избира в формуляр оценката. И там каквото сме дали като възможност, това ще разбирате ни тези таблици всъщност, които са на файлове дадени. Няма как да ги оценим автоматично, така или иначе ще ги гледаме, така че може да се чувствате спокойни да ги допълвате с ваши критерии. Където аз не е съвсем категоричен, да и не, трябва да допълня нещо. Защо мисля така и така? Добре. Така, имаме закупена интерактивна дъска. Минали сме и обучение към Център за творческо развитие София за работа с интерактивна дъска. Използваме я по предназначение, само че продуктите, които закупихме заедно с интерактивната дъска, вече поостаряха, но така или иначе тя има действително много приложения. Въпросът е, че при нас естеството на работа е такова, че трябва на подгрупи да се работи с нея. Да. Не е толкова удобна и приложението и за голяма група, като фронтален метод е малко по-неудобно. Да. Но да, като средство, което може да се използва, изключително добро. Използвате ли специализиран софтуер заедно с нея? Или я ползвате с всяк, като кажа специализиран, примерно образователен софтуер, който е правен специално за работа с дъска, какъвто в момента разни издателства предлагат? Да, точно това казах. Имаме такива, но са вече поостарели. Да. Не сме обновили наличните ресурси, с които разполагаме. Да. И използваме всъщност главно в мултимедийни ситуации, когато имаме възможност. Добре. Да. Лили, вие във вашата... Училище няма интерактивна дъска.
Няма или има? Може би, на живот и здраве, може би ще има, но сега за момента няма. Аз съм се интересувала и много ми харесва идеята. Не съм запозната с всичко, всичко, което може да се извърши с нея, но бях наблюдавала работа с една програма с много мишки. Така, имахме едно такова обучение и мисля, че и с по-големи групи също може да стане, може да има приложение. Но е хубаво, ако се работи само с такава дъска. Става въпрос да не е, примерно, аз с моя клас да се запиша час, да кажем, един път месечно да работя с нея. Хубаво е децата да свикват с тези новите технологии, ако си имам такава да си ме в стаята и да се използвам поне веднъж седмично, ако не е и всеки ден. Да, да бъде достъпна, разбира се. Да. Добре, положението е ясно. Да. Добре, сега, значи това ще бъде, пак ще кажа, едно отделно такова занятие и време, където ще направим това. Другото, което ще направим по тази тема, която е към днешният вебинар, това е да ви пуснем една оценка, която ще бъде в екселски файл. И това е една оценка за технологична готовност. На тази оценка на технологична готовност вие може да подложите не вас лично, а учебните заведения, в които работите. Като в нея са направени неща, как оценката е към днешна дата и примерно след 6 месеца как тя изглежда и ще ви даде тая таблица една оценка на изменение. Това е много полезно като инструмент, първо да ви се познаем с него и освен това може в подходящ момент да решите да го ползвате и този момент може да не е този, може да не е сега, може да решите да го приложите по-късно. Но е подходящо да познавате такива инструменти според нас и ще ви запознаем с такъв инструмент. Така, друго, което сме подготвили за днес, това е да ви запознаем съвсем накратко с едно от по-съвременните приложения на технологиите по отношение на хардверните приложения. И това е свързано с употребата на различни така наречени зелени технологии. Това са такива модели на Green Computing, зелени технологии, които са по-икономични по някакъв начин. Така че сега след малко ние ще се сменим и Веси ще дойде тук да ви запознае с тази тема. Друга тема такава, която пак ще ви запознаваме по-подробно, а в последствие при срещи на живо ще дискутираме ползи и вреди, и т.е. плюсове и минуси. Това е темата за тази нова концепция, която споменах, BIOS. Всеки да ползва устройството, което има, а да върви един организиран учебен процес от човека, който организира учебния процес. Без да трябва да купуваме на всички еднакви компютри, да ги обновяваме постоянно, защото това е голяма инвестиция и да разполагаме с тях по подходящ начин. И лично за мен, от опита, който имам, нещата са свързани и с това, че има много съвременни устройства, които не ни трябват във всеки един момент, но ни трябват. Примерно, може в някакъв момент да ползваме дигитален микроскоп. Обаче, той може да не ни трябва във всеки един момент, но той ни трябва просто при подходящи занятия. В този смисъл, може би да дискутираме и темата за използване на такива устройства, знаем, ако щете, нали? Просто локално и от време на време, без да правим инвестиция да ги купуваме, за да стоят постоянно, защото те не във всеки един момент са необходими. Ние ще организираме място, където да се споделите колажите, защото това е по-забавната част от нещата. Този инструмент, който е за визуализация по текст, пробва ли го? Word-а? Много ми харесва. Аз смятам да го ползвам и в часове по български и в начален етап с очакваме задача от тебе. Да. Много ми харесва, страхотно. Добре. Нещо, което искам да си направя презентации за учениците, понеже в училището, където работя, разполагаме с компютри във всяка стая и с големи телевизори. Ами в Тополи в училището. Тополи в училището. Да, Христо Смирненски. И специално работим с презентации в занимания по интереси с децата и много
много неща, нови, те самите изискват и ме е интересно и аз ги развивам. Това е едно от нещата, на което аз по български специално за правописни грешки мога да и за набор думи, ключови понятия, въобще произведения, автори. Много може да ми бъде в помощ, да. Ние сме убедени в това. Да. Специално за това средство, то е доста лесно. Както вече преди малко каза, много съвременни средства са онлайн базирани. Те реално са инсталирани някъде в някакъв облак, който къде е и кой го прави не ме интересува. Важното е да си го ползваме. Така че и това средство за колажа, което сме ви харесали, и това средство за Wordle, това са неща, които ползват такива технологии. И много хубаво ги написахте, много вещо, като за хора, които не са образовани, като нас, учители, които нямат представа с компютърна терминология, прекрасно представени презентации. Аз говоря като учител-филолог. Наясно, веднага схващаш основните неща. Защото първоначално, като ги превеждахме, аз специално нищо не разбрах. Нали, с преводача. Гледам ги като... И после като ги показахте вече, съвсем друго е. Да. Значи ние очакваме по нещо да се направите, по нещо като се виждаме така. Аз нямам. Не имам желание да се науча. Знам, че такава дъска ще се купи. Един ден ми казаха. Имам желание да се науча. Някой път. Да. Добре. Другите? Аз мога да споделя, че така ми беше защитата в Великотърновския сега. Интерактивни игрово-образователни средства и игрова култура за 6-7 годишни. И включих интерактивната дъска, Envision, играчки за качки, PowerPoint и Prezi. Като в последния етап PowerPoint и Prezi отпаднаха. Защо? Поради големината на проекта. Аха. Трябваше да бъде по-малко страници и просто го изключиха. Като имам... ние работим с IBM, Woody такова съчетание, тя е като триъгълник. Да. И сега съвсем скоро ни подариха някаква друга, но още не съм Добре, ясно. Ти работиш. Че се е включила Диана. Диана, включи се микрофона. Готово. Супер. Здравейте. Здрасти. С деца работиш? Ами сега изпратих четвърта група и започвам първа. Тригодишни. Има ли във вашата градина, работите ли с интерактивна дъска? Имаме, но никой не работи. Вие с каква възраст хора работите? Каква възраст деца обучавате? Ами аз съм директор на детска градина. Така, чудесно. Иначе е в детска градина. Да, ясно. Във вашата детска градина нещо по-специфично по отношение на хардуер и софтуер, което ползвате, има ли, за да не го споделите? Искаме просто да знаем горе-долу какво е състоянието на групата от към нейната технологична готовност. Затова ви разпитваме днеска. Да, разбирам. Мисля, че имаме нужда да обновим техниката и най-вече самите програми в нея, както и Windows. Струва ми се, че вече изпитваме затруднения, когато трябва да инсталираме нови приставки. Общо взето Windows такива различни... Да, ясно. Някакви специфични програми, които са с образователна цел, използвате ли? Имате ли такива ресурси, които са софтуерни за образователни цели? Ако имате предвид интерактивна дъска, примерно имаме. Имате ли софтуер, който да е с интерактивната дъска да ползвате или ползвате общ софтуер? Някакви учебни игри, примерно нещо такова имате ли? Имаме, да, имаме. Какви използвате? Предоставени от издателство изкуства. От изкуства. Добре, хубаво. Това е важно, защото да знаем горе-долу кой какво има, като предлагаме тези неща, да се съобразяваме с вас. Общо взето, вие сега като директор, вашия колектив в каква степен използва компютри, т.е. нали, повече ли са хората, които се страхуват или са наполовина? Как са нещата?
Бих казала, че имат желание да се учат повечето. Много малка част не могат, Да. но те не са неграмотни, напротив имат дори сертификати за компютърна грамотност, дори тези, които се страхуват от компютрите. Да. Казва се, че тези, които нямат сертификати, се справят много по-добре от останалите. Тоест, те са се научили. Трябва да им дадем. Да. Ами те са се научили сами, така се оказва на практика. Се справят много добре. Това беше Всички, значи практика е вече от 2 години да комуникираме и чрез имейлите. Нали, това е вид принуда да се научат да работят с тази технология. Иначе, може би половината от колегите имат желание да работят с интерактивната дъска и в групите, когато нали, има ситуация. И така постепенно вече имаме 4 интерактивни дъски, имаме мултимедии, така стремя се в тази посока да обогатява материалната база и компютри също. Почти във всички групи вече имаме. Тези компютри, които ги имате в градината, те са настолни или са лаптопи? Какви са? И настолни лаптопи имаме. Добре, хубаво. Всякакви имате. Чудесно. Да. Добре, ами сега ние днеска сме предвидели от тая тема, която сме написали много обща за семинара, за вебинара, сме предвидели да направим една подтема само, а другите какви са ще ви кажем. И така че аз сега ви нали, моля да изслушате тая тема, да зададете въпроси към нея. Тя със сигурност е свързана с вашата работа като директор и с вземането на решения за технологично осигуряване на заведението. И после ще си нали, дискутираме малко по нея, каквото е необходимо. Ако имате други въпроси, ще ми кажете и общо взето това ще бъде за днес. Темата, която сме избрали за днес е Green Computing, тъй като все повече училища обмислят въпроса за въвеждането на такива технологии или пък са въвели вече зелени технологии. По принцип, като цяло, Green Computing е свързан с 4 различни области, като използването на компютри, рециклирането вече на излезли употреба компютри, производството и дизайна на приложения. Като ние ще се спрем днеска на използването. Тоест, има се в предвид такова използване на компютри и на услуги, което минимизира разходите на енергия и по най-ефективен начин използва ресурсите на компютрите, тъй като те все повече се увеличават. Тоест, все по-голяма мощност имат съвременните компютри. Една от най-разпространените в последно време технологии стана N-Computing. N-Computing представлява технология, при която до 20 терминални устройства са свързани към един единствен сървър. Терминалите всъщност не са нищо друго, освен най-стандартни обикновени монитори, на гърба на които е закачена допълнителна терминална приставка. Ето тази кутийка, която е на гърба на монитора. Същото устройство е показано тук на малката картинка. Ползвателя има освен това само мишка и клавиатура. Т.е. няма това тяло на компютъра. Всички са свързани към един общ и всъщност работят с този компютър. Това именно дава редица предимства на това приложение и основанието то да се казва Green, тъй като значително намалява шума в залата от тези компютри, тъй като липсват вентилатори, липсват дискове, нали, които обикновено генерират доста голям шум, липсват това отделяне на топлина от радиаторите и вентилаторите, които охлаждат компютъра. Освен това има доста повече свободно пространство около работните места, тъй като няма компютъри, доста по-малко копчета, които да се пипат. Особено нали, при по-малките деца.
Това също е от значение. Много по-лесни са за обслужване от страна на поддържащия персонал на администратора, тъй като той вече не поддържа 20, а само един компютър. На него прави всички инсталации и настройки, а не да ходи с флашката от компютър на компютър. Става доста по-бързо. Софтуера, с който работи, е унифициран, тъй като всички разполагат с една и съща версия на съответния продукт. Няма такава опасност, както се случва някой път в компютърните зали, на различни компютри да има инсталирани различни версии на съответния софтуер. И доста по-ефективно се използват възможностите на хардуера, тъй като при нормалните компютри, при работа с ежедневните приложения, обикновено се използват 5 максимум до 10% от възможностите на хардуера, а така с една малко по-голяма машина тя се натоварва доста по-ефективно и се използва. Естествено, не на последно място и цената, тъй като вместо да купим 20 отделни компютъра, купуваме един, който е малко по-скъп, плюс терминалните устройства. Освен това, апгрейда, т.е. подмяната е много по-лесна. Подменя се единствено сървъра. Т.е. ние може да си използваме същите монитори много години напред, да добавяме памет или да увеличаваме капацитета само на сървъра си, което също е доста по-ефтино, отколкото да подменим 15 или 20 компютъра в залата. Естествено, има и някои недостатъци, които обаче са свързани основно при работа с големи и тежки приложения, които изискват по-съществени ресурси, като примерно CorelDRAW, Photoshop и други такива натоварващи приложения. В някои случаи се наблюдават проблеми с съвместната работа на различни приложения. Т.е. когато искаме да инсталираме много програми на компютъра и някои от тях се създават една на друга, така да се каже, проблеми, но този проблем възниква и при нормалните компютри, така че не е нещо необичайно. Също така, сега тук вече дали е проблем, дали е недостатък, нали, при различните организации по различен начин, това е, че всички имат достъп до всички документи, тъй като те се съхраняват на едно и също място и не могат да бъдат скрити един на друг. Хората, които работят с компютърите, могат да си гледат документите, но пък от друга страна, когато става въпрос за деца и ученици, не може да видим всеки какво прави, т.е. той не може да прави нещо скрито и да не разберем. Възможно е някой път да има проблеми при едновременната работа с онлайн приложения, да се получи забавене на работата, но това се решава с по-голяма, с капацитет интернет връзка. Други технологии, които спадат към Green, това са облачните технологии. Идеята тук е подобна, като ресурса, обаче общия ресурс, т.е. сървъра, вече не е при нас и не е под наш контрол, което може да е предимство, може да е недостатък, а е в организация, която ни осигурява това пространство за съхранение на данни и програми и съответно достъп до тях. Предимството е, че обикновено облачните технологии предоставят достъп от много различни по видове устройства. От смартфони, от таблети, от лаптопи, от настолни компютри, от най-различни видове устройства към съответния ресурс. И пример за това е Google Docs. Ние по-нататък в курса вероятно ще го използваме и ще го разгледаме по-подробно като инструмент. Също предимството е това, че предоставящия ресурса може да го скалира, т.е. да ни предостави толкова ресурс, колкото ни е нужен в момента. Било по-малко или повече. Без ние да се занимаваме да купуваме нова техника, хардуер и така нататък.
Едно от най-широко разпространените към момента употреби на облачните технологии, това е така наречения SaaS, т.е. Software as a Service. Това са случаите, в които използваме софтуера през интернет, през нашия браузър, без да е необходимо да си го инсталираме при нас. Т.е. директно през интернет ползваме съответната програма и продукта, който създаваме с нея, или се го записваме при нас, или се го съхраняваме някъде пак в облака, така да кажа, в интернет. И това е общо взето тенденцията за разпространение и доставка на съвременния софтуер, т.е. той да не е на нашия компютър, а да го ползваме през интернет. И това естествено също си има своите предимства и недостатъци. Пример за такъв софтуер е дори това, което ползваме в момента. Ние имаме инсталирана много малка приставка, използваме софтуера, който си е в интернет. Също Wordle, т.е. едно от приложенията, за които сме качили презентация и които сме ви дали възможност да разгледате, също е пример за такъв вид софтуер. По-нататък в курса ще разгледаме и други такива примери. Това е за днеска темата. Благодаря ви за вниманието. Опитах се да бъде едновременно и конкретна и не много просторна, само така като въвеждаща в темата и като основни понятия в нея. Да. Много интересно е това, което ми разказахте наистина. Аз за пръв път чух за тези възможности на технологиите. Наистина се заслужава да получим малко повече информация, за да можем да преценим кое, къде можем да използваме, защото аз веднага си помислих, че ако успеем по някакъв начин, не знам като финансови ресурси какво се изисква, какво би ни струвало, но ако се направи една такава система, дори в детската градина, защото вече много така навлизат технологиите и при нас, би могло да по-лесно да се разпространяват дори материалите между колегите, да не се налага да се съхраняват на или нещо такова ми се върти. Да. Ние също не знам, вече 4 години или колко имаме Encantuto. Толкова някъде. Да. Вие ще работите с него на 21-ви, ще може да го видите в действие. Около 3-4 години вече го ползваме в нашите зали за свободен достъп, където работят студентите и за часовете. Също го ползваме. Има и училища във Варна, които го ползват. По принцип е по-малко ресурсоемко. Има различни фирми, които го предлагат, т.е. не е едно единствено решение. Аз ви го показвам като принципно, но чисто технически съществуват няколко различни решения на различни фирми, които го предлагат. Дори да се направи с 10 на компютъра, т.е. по един да има във всяка зала, във всяка стая, плюс няколко за преподавателите, пак излиза по-евтино, отколкото да се купуват отделни машини. По принцип, те се използват, може да се използват същите монитори, които вече имате. Просто в момента, когато решите да си обновявате техниката, вместо да купите 10 нови компютъра, купувате само един и ги свързвате към него. Понеже детската градина е на 2 етажа, но пък за сметка на това е на много голяма площ построена. И всъщност много големи са разстоянията по диагонал, колко не съм ги изчислявала в метри, но да речем около
300-400 метра може би. Просто трябва да има кабелна инфраструктура, мрежа за интернет. В случай ли е кабелна? Да. Няма как да стане безжична връзката, така ли? Ами безжичната е много слаба и много несигурна, ще има постоянно прекъсвания и Да, разбирам. няма да е стабилно. Да. Това също важи ли, ако имаме един основен компютър, който да е един вид компютъра майка, интернет да има само на този компютър, така ли да разбирам? И другите черпят интернет от връзката вече. Да, но те също с кабели трябва да са свързани към основния. Да. Тоест, да, интернета влиза само през основния компютър, но всички терминали с кабели са свързани към него. Разбирам. Тоест, връзката там не може да е дистанционна. Да. Трябва да има окабеляване. Интересно е наистина. Благодаря за тази информация, изключително ми е полезна. А по отношение на споделянето на документи и общото използване, ще имаме по-късно такава тема. За него не е необходимо някакъв специализиран софтуер, също на Google Drive. Инструментите не е. Така. Да, слушам. Не стана много ясно с терминалното устройство. Значи това устройство се слага на монитора. Тези кабели, които бяха отзаде, са свързани с мишка, клавиатура и така нататък. Само един кабел отива към компютъра. Само един кабел отива към сървъра, който е един за всички терминали. Няма ограничение на бройката, която може да се включи. Бройката е до 20. До 20, ясно. До 20, да. Цената не казахте. Казахте, че е ефтина, все пак долу-горе дори. Да, в смисъл ние, нали, не сме фирма, не ги продаваме. Ясно, но ориентировъчно просто. Да, просто технически съществуват най-различни решения, които се предлагат от различни фирми. Нали, нормално излиза доста по-ефтино, може би на около 50%, отколкото да купите, нали, толкова отделни компютъра. Ясно. Ние ги имаме тук в 400-500 лева, така ли? Не, по никакъв, нали, не мога да ви се ангажирам. Добре. Имаме такива в залата, в която ще работите в понеделник. На присъствените часове ще може да ги видите на място. Те са тук около 50. Терминала... И освен да проверите и цената. Няма проблем да проверим и цената, нали, при различните фирми, но нали, ако трябва, може да поканим и колегите от фирмите да си представят решенията. Дори, нали, в рамките на една фирма знаем, че има различни, нали, решения, по-евтини, по-скъпи, в зависимост от допълнителните възможности. Но така или иначе, ви казвам, че при нас го ползваме вече 3 или 4 години. Нямали сме, нали, проблеми съществени. Естествено тогава, когато се използва за регулярни, нали, приложения и дейности. Ясно. Понякога, когато, нали, той ще бъде един IP адрес, ако от няколко монитора, така да го кажа, от няколко терминални устройства се влезе в един сайт, да кажем, какъвто ще да е, но той не позволява да влязат от един IP адрес толкова много потребители. Не, няма такива проблеми. Не. Няма проблеми. Влиза си всеки. Ясно. Всеки си има отделен акаунт и се влиза като отделен потребител. Всяко терминално устройство си има собствен адрес. Да. Те към интернет си влизат като отделни потребители, въпреки че не се използва. Има си
специален администраторски софтуер, откъдето се настройват, нали, отделните приложения, по какъв начин да се ползва, кой да ги вижда и така нататък. Така че, нали, това не. Освен това, може да се преразпределят ресурсите, колко памет да използва всяко едно приложение. Нали, всичко това се настройва от администраторския софтуер. Ясно. Да, можем да помолим колегата в понеделник, администратора, който обслужва нашите компютри, нали, да отговори дори по-подробно на тези въпроси и да покаже как се става. Идеята ми е, че това е наистина много добро решение за компютърните кабинети в училищата. Да, освен това, знам, че има специална програма изключително. на Министерството на образованието, която финансира точно тези решения. И честно казано, фирмите са много добре запознати с това как се кандидатства, имат подготвени дори формуляри и документи, с които, нали, може училище да кандидатства пред Министерството за финансиране на едно такова решение. Записвам си. Да, специално, значи две от така големите фирми, които го предлагат, са Temo и Contracts. Естествено, може да излизаме. И с двете фирми имаме контакти, така че, нали, ако проявяват интерес, можем специално да поканим колегите да си представят решенията, тъй като в предните групи също питаха за техническите и финансовите възможности. Да. Благодаря ви. Аз ще взема отношение към другите зелени технологии. Действително, аз предполагам вече почти няма хора, които да не използват Google Drive или Dropbox или други. Усмихвате се, защо? Който го използва, мисля, че всички го използват. За съхранение. Нали, с много повече хора и твърдим, че Добре, може. Не знам, аз лично рекламирам навсякъде тази възможност за съхранение на информация, защото колкото и да е голяма паметта на един компютър, все не стига. И винаги трябва да се пренарежда информацията отново и отново. Така и освен това съм с изключително добри впечатления от Prezi, от правенето на презентации в Prezi. Много атрактивни, много приятни. Там предполагам, че ще кажете на колегите, има и безплатна версия, която е за учители. И там опциите, всъщност там се разполага с 500 мегабайта пространство, а иначе безплатната версия е само 200 мегабайта. Така че за преподаватели и за ученици това е наистина много добър вариант. И освен това, продукта, който вече е направен в Prezi, може да се съхранява на отделен, на персоналния компютър и остава за винаги. Да, когато се свали от там. Да. Така че действително това са технологии, които според мен е добре все повече и повече да се развият. Да, имаме по-нататъка тема за презентация. Да, действително, както и в първия случай, компютърната зала. Не само през... Да, сигурно има още много и безспорно. Да, така е. Гергана не чухме. Най-вече това е удобно, че няма нужда от инсталиране на софтуер на собствения компютър, защото знаем понякога и хора, които не са
Тези от нас, които не са толкова добре запознати с технологиите, колко е трудно да се инсталира една програма. Понякога, не винаги. Благодаря. Да. Така. Има тук двама участника, които не сме им чули гласа да кажат по нещо, да чуем впечатления, да чуем техни мисли по темата, която днеска. Да разберем, както казва Веси, дали поне са ни чули, дали нямат някакви проблеми. Тук виждаме, че микрофона на Гергана може да е изключен. Така че, колеги, тук ли сте? Може би сте излезли за малко. Да. Не ви чуваме. Ако ни чувате, а говорите и ние не ви чуваме, напишете ни тук по две думи, за да видим, че сте на линия. Така, ето Гергана ни пише. Добре, тя пише, че не чува. Добре. Окей, чудесно. Добре, не че е чудесно, но сме така да се каже на линия. Добре, значи ние искаме да направим няколко неща в този курс по отношение на всички съвременни решения, свързани с хардуер и софтуер за образователни цели, особено на свободните такива. Именно не само да бъдете запознати като технологии, но да стигнем до момента да ги оценявате критично за ваши цели. И това е нашата голяма цел, която ще се случва непрекъснато във времето. Тоест тя ще се гради стъпка по стъпка. Така че тази тема, така се каже, отваряме, но не я затваряме. И няма да я затворим до края на курса. А сега искам да ви питам, имате ли общи въпроси, да преминем към така приключване на днешната среща. Да. Имате ли други въпроси? Искате ли нещо да споделите последно, преди да приключим? Не. Окей. Ами тогава да ви кажа приятен ден. Да продължите поне да си четете каквото сме ви публикували. Давайте ни приятен ден. връзка. И всичко хубаво. До утре.